Малко сме идиоти TV. TV! Значи, това е лимона челендж. Днес ще правим Lemon Challenge, което просто казано е ядеш лимон и зрителите или тия поне, които ни гледат, се кефат на тъпите лица, които правим. Стабилно е, така че... Започвам. Не, изчакайте! Първо на камък ножица хартия, кой ще бъде първи? Бе, не, бе, аз ще... Ай, кой ще бъде премам? Дай. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Те, малки ще Кой ще е втори? Аз ви... Дай, стига кашля, бе! Да камера ме се задави, Майна! Чакай се задах. О май гад! Това са близнаци Павър, те гледай! Аз съм трети, значи аз съм първи. Аз съм втори. Отстрани. Така да ти си втори. От тук почвам. Аз съм трети. Започваме след това, седми. дето има такова. Майна, ям кората, даже не успях да стигна до лимона. Аз стигнах до лимона. Мамо, трябва да го уготвим си даже. Яш! Искам да повърна. Ящо. Може да плюете, имате... Дай да не плюеш. Който ще плюе най-много, сгуби. Дай се ти да... Яш. Яш. Изключи! Ау! Баш повърна. Нищо по-ще задай. Не е чак толкова зле. Мамчето... Давай светло! Нещо ме роти. Дай. При мен не тече чак толкова. Възможно най-гадният вкус. Ебать кората. Брато, искам да го изплюя. Сякаш ям война. Има разни. Да, война. Браво, бе. Малко чуя. Давай светло. Йой, човека, колко съм изял. Погледнете тук. Сенки! Аз съм късметлия. И някакво чули. Това няма си го върна в устата. Бата, ако не мога да изям. Не мога, ще повърна. Има кърпи, спокойно. Ето ще драйвна. И аз. Аз ще бъда първи. Давай светло. Ти си, Митко, давай. Бързо. Давай, Митко. Давай ти силата пак. Ай, Сашо. Светло се предаде, сега сме си Митко само. Няма, аз ще го доизям. Добре, давай ти си Митко. Не, Мито е спред. няма значение, ай плюй го и ти сега. Те плюй си. Ти, си стоиш как се еди? I win. Ай, тогава го дръж по устата си. Остата. Сашо, турни го целия в устата. Защо ми не отива, бе? Мамка. Това е стече.
господин, само си пъхни устата. Ти какво мислиш, че аз направих? Ела си има близо да видиш за какво става. Спокойно. Глей, това само намели. Нищо сложно. Само намели, това е причина превръзка. The fuck? Лимонен. Моето не знам на какво прилича. Виж го. Ти казвам, че се изтарайвам. Аре сега и кората изяща. Кабе! Не е чак толкова зле, свикнал съм да ям лимон. Ой, аз пък не съм. Колко няма това, знащо. Мен ми е добре. Не ми е добре. На мен си ми е най-добре. Стара ми ужасно. Като дишам, даже ми е гадно, бе. Кисело е. Аз обичам почти. Има салфет. Някой иска ли салфет? Не. Си стига ръце. Как бли? Има слепки, бе. Аз моето го изяла, бе. Трябва да разтворя още малко. Това ме гледа и ми говори. Изяш ме. Изяш ме. За вас не знам, аз съм готов. Тата да калка. Загледа. На кашо. И кората ли ще ядеш? Чай. И кората ли трябва да ядем? Не, чай, че там е киселото. Не, аз не знам за вас. Ма виж, аз не знам. Ще драйвна. Опитах се да изям кората. Аз си свърших тука. Чакай. След ли чакаме тебе само. Чакай. Ба, само като ви гледам се да повръща. Спирай, пълъса. Еми, това е. Айде, това е целият челендж от нас. До другия път. Чао. Също абонирайте се, харесвайте, споделяйте. Коментирайте, да. И давайте още челенджи. Предлагайте челендж, меленч, глупости и когато сетите. Батка, виж колко изповръщах. Виж колко. Много яко. So beautiful. Това не знам на какво ми прилича. Айде, спирай, майна, махни го това. Спирай. Хора, забравете какво казахме в предния клип. Направо днес ще направим 3-in-1 challenge. Значи първото беше Lemon Challenge. Сега второто, което ще правим е... нали, Guess what it is? Guess what it is. Дава ти нещо в ръцете, ти го опитваш и си с това чудо на очите. Чудесата. На чудесата. И си с това на очите и трябва да познаеш какво е. И дава ти 5 неща. И който познае повече, нали, печели. И третото ще бъде да дадеш на другия нещо да яде и той трябва да познае какво е. И пак ще бъде на същата тема, нали, който има повече точки, той бие. Да, почваме. Кой път? Дай. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. На 2, браво! Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Fuck you! Майна ти. Да. Добре, не вижда. Само дорта или нещо? Не, просто. Стой си. Седни. Така. Това не знае десна. Чакай. Не знам дали съм нагъл на леглото. Чакай, пък трябва да намеря нещо. Фак. Сашко, вижда се отдолу, затова малко бъда. Къде се вижда? Ми отдолу. Аз точно не мисля. Дай си ръчичката. Чакай, ама! Дай си ръчичката. Опипай го. Какво е това? Това... Какво е това? Това е гиричката.
Нали? Майната ти е. Добре, дай да можете 4 работи. Дай. Аз рекох, че нещо портокал такова. Викам да ям. Сега ще ми дадеш някой чорап, нали? Къде, дай. Подължи го, нали? Знам, защото е твой. Моя чорап, така. Wait. Затова. Това линия ли е? Какво е това, бе? Давай. Познай това. Види се това. Дай го това. Познай ли? Познай? Не е ли линия това? Грешка. Няма значение. Ще разбереш чак после, като гледаш клипа какво е. Добре. Иди го. Wait. Познай, какво е това? Хартийка някаква такава. Ама каква хартийка? Не е хартийна. Какво да е? Дай го факчукаш. Какво ли мога да означава? Не знам. Кажи го Билет, тръгна какво е това. това? Билет? Някакъв Бати билет! бал съм го, бе! Къде да го знам какво е това? Еми не знаеш. Fuck you! Не се зачита. Wait! Трябва да отида някъде да взема нещо интересно. Аз през това време. Не мога хвана кълъвката. Wait. Какво има на ковката? Мирзливи чорапи. Ай, стига го плаща, такова ще си взема. Ще обърна за всеки случай. Да малко лъгна към. Това ще ми защитава. Сашка ме ли? Хой го. Да. Дай го това. Добре. Дай де! Клечка за върху, сериозно. С нещо си се напасал, бе! Не звучи. Още колко и оставаха? 2, 1. Това е последното. Айде. Това какво е? Какво става? Малко, дай ми го пак. Аз се стреснах. Ма затвори го, вече, ма се страх. Затвори. Ама какво е това, бе? Ай, казвай по-бързо, бе. Не знам какво е това. Това е тази магия. Аре, бе. Дай фастър. Това, какво трябва да... Няма след. Отказваш ли си? Ай, Чичо Феста ще Аз съм заслужи. наред. Виж какво е. Омага! И съм го теплял, омага! И го перля. Аре, къде там? Аре, аз съм наред. Ох, точно ми стана такова с възглавниците. Сега ще е такова. Светло палар. Виж го пус. Той излезе ли е? Това е микрофона, аз как да го дам? И това е тако... това отгоре, гумата. Бе, нещо. Нещо там. Там дето са. Не съм. Сашо. Такъв правак няма! Не! То пък. Покажи го. Давай. What? Чакай. Отваря ли се? What the fuck?
Това е конец за зъби на Митко. Дай го, бе. Fuck yeah! Какво правиш ти, бе? What? Да! Това е такова! Фак, не мога да се сета! Абе, дето на листите и правиш така и то става бум! И се залепват и са... Да, ме всички ми ги таковаш. Няма значение! То ли е? Да. Мисля, че ви ги такова. И последното сега. Не, още две има, бе, дебил. Да. Три такова. И все пак ти бих вече. Ще го знам само. Това мисля, че го познае. Не, това е много лесно. И такова не си ли чал, бе? Чакай, че албум. Ама... Книга? Нещо като книга, да. Дима го сега. Като гледаш колко е дебело, какво мислиш, че Това не е библейско! Браво! Речник ли е? Да. И последното! На последно място. Виж, Свето тканите ли прича на Лисин, бе? Вижте! Ето това! Чудо на чудесата. С нещо, нищо отвътре. Нищо. Ай, готово. Ако искаш, ще го помериш. What? Чакай, какво е? Какво? Чакай, какво е? Няма го познаеш, предай се. Предаваш ли се? Той е причина от... Чакай. Какво са? Какви са тия работи отгоре, бе? О! Това мога да се съеди. Не! Чакай. Това такова ли е? За коктейл, чадър. Не. Дева, знаеш как ми Предаваш причина ли това? се? Да. Това е последното. Това е цвете. Бях близко! Чадър, сериозно. Че прилича на чадър, като го разпънеш. На чадърчето за тия, за коктейли и за разни такива. Това е брашно такова. Question complete. Мириш на гъс. Дай па камък ножица хартия и сега е чаленджа с храната. Да. И аз участвам. Опи. Да, каш ни отровите. И снимаме! Чакай. Сашко, покажи! Значи, Гледай. това са... Ето кърце. Това е Що? едно. Ако се поле. Значи. Това е Дай за мен. другото. Деско. И третото е това. Значи, така, значи, wait. Значи, това ще го дам. Това е чудо. На Митко. Давай да си. Митко, дай си ръчичката. Дай. Сипа ли нещо? Да, сипах. Какво е това? Я ще така. Какво е това? Какво е това? Какво? Какво? Да, не само е! Да, толкова знам. Казах ти има такова. Митко, кажи какво е това? Искаш ли Нямам още? си на един. Добре, значи... Ето пак, ето, още има, ето. Чакай. Деско познае едно, Митко не е Не познал. знам какво беше, ма забравя как скаш. Садва и кучко. Това чудо е второто. Чакай. Ето, Беше вижте. лъка вкуса, да. За каква магия става дума? Дай ми го Да. ръката направо. Кое е това? Древното е готино. Не знам. Какво е това, Яш, бе? Митко, яш. Давай, Митко, яш, давай. Какво е това, бе? Я. Не сме голямо нещо. Какво е това, бе? Стига брагари, яш.
знаеш. То няма... Не! Значи Митко не познай второто! Предаваш ли се? Това няма вкус, Има ама... вкус. Няма бе! Има. Предаваш ли се? Опитай Да, ме. да, бе. Опиташ се. Предаваш ли се? Аз не се бъзикам, няма. Предаш ли се? Аз го опитах, има вкус. Опитай ме, няма... Казвай дали се предаваш! Има. Има. Я. Аз го ще. Дай си устата тук. Как го изтръска цялото? Това няма да вкус бе! Има вкус. Значи, Казвай! не познавам. Значи не знае. Кой е... И последно, това не на последно място. Това е третото. Сигурен съм, че го знаете. Любимото. Айде, ела, дай ръце. Дай остата, дай нагоре. Яш, Митко, яш! Яш, Митко, яш! Яш го! Цялото! В устата! Айде, да, next! Това е това. Кой е това? Кой е това, Митко? Вярвам ги пеня! Не. Митко! Дай му, давай! Дай му, Стой! Тихо! Виж го почервеня! Тихо! Митко, какво е това? Не знаеш какво е това? Ето, плюй тук. Дай го, остави го в кърпата, дай го, не чакай. И си пи го е тук. Значи Митко не позна нито едно. Митко не позна нито едно. Деско колко позна? Какво бяха облесени ядки? Да. Второто, знаеш какво беше? Кайма. Второто беше кайма, не солино, да. Първото беше копър. Знае си, бе. такова. Аре, дай го това. Третото беше... Ай, сега сте... Как беше? Какво каза? Черен пипер, то това беше. Ти си много тъп, бе! Той е глупав. Забравяш. Значи съм познал две. Да, Митко не позна нито едно. Аз съм Айде. добра гадни. Дайте ми друга кърпа или това. Това не мога да пипам, това е много гнусно. Мърдигайте! Пак си го това, Дай ми кърпа на мене, бе. Една ми стига. Ти мурк. Айде. Дай. Аз съм на Светко, ти си на Сашо. Чакай. Вие нали го показахте на камера? Да, не, сега не виждам нищо. Декам. Айде. Ти си първи. Кой да, Сашо? Лапай. Готов? То сега ще му Ето. Какво е това? Зяшка! Чакай! Това сега ще бръщоти, така го изсипа. Питай го. Колко зле! Махай я! Питай. Я не знам, бе. Махай го това, не го искам! Дай другото! Питай още! Няма, това е червен пипер. Кой? Червен пипер. Не! Мамо, пошла го ти! Как се казва там чудо? Това говно е! Не. Дай второто. Дай го ти! Второто е по-хубаво. Канева ли е това, какво е? Питай още! Канева ли е? Не! Значи се предава. Добре, това е черен пипер. Не е Ориз, черен. Черен. Аз червен ли казах? Да. Неща. Дейба, майка му, дейба! Ай, сега. Помислих си, че ще... Ба, идиот съм. Може да познаеш. Я, Айде. Не. Питай. Увесения. Не. Не, няма ми го слагаш. Питай. Той си по-война! Предавам с кой това? Абе, Сашко, това му е че ще мога да се щупи в ръцете ми. Питай го. Да, някой ми звъни. Чакай, сега ще дам трето. Аз не се мога да познах. Яш. Дай ми го в ръка. Яш. Не искам в ръка. Това морков ли? Не. Да. Яш. Има още ако искаш. Яжа. Дълчи гълтай. Ти какво нещо? Не. Кое Не. така се едно е обеле? Лята чушка. Предаваш ли? Ама хубава. Предаваш ли си? Зикане! Сеща как се разтапя! Ама има гаден вкус. Соров картоф. Дейба! Има още едно. Сега ще ме просеря с защо? Има още едно. Ай, по-тихо! Дай ми вода! Остата ми! Гъпе. Какво е това? Яш. Не. Не,
такова сурова кайма. Бати говноца. Бате, това май е сланина. Дай я позна. Обича сланина, дали? Той обича сланина ли е? Значи още как искаш. Не, няма. Ай си. Добре. Аз познах едно, защото ще го познам. Нито едно. Ние сега ще сме еднакви. Той ми дай едното чушко, той езика ми се разтапя Аз такова. познах две, значи ти колко? Айде. Аз познах едно, ама на първо... О, би! Майната, тя за първото казах, че Агне Пипера иска да кажеш черен. Аз съм губав. Не ми... Стани умен, бе. От тук. Довиждане, хора, абонирайте се, Харесвайте. Коментирайте. и споделяйте клипа с приятели. А, така. И накрая ще го удрежем малко, защото си Да. Съгласен. Според мен това...